Здравей! Аз съм Иван Калев и сега ще направя кратко обобщение на магически огледала. 2 дни само единствено практика. 2 дни, в които ти си въвлечен постоянно в процеса. 2 дни, в които минаваме теми като страхове, срам, гняв, негодования. Чакай, че ги забравих. Защото са много. Много са, но са и навързани. Взаимоотношения с родители, любовни връзки. И това е само първия ден. А втория ден се забавляваме с игри. Игри, които са специално направени за семинара. Като изборът, рисуване, творчество и да продължим историята. А как продължава историята? Ти определяш. Магически огледала 6. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.